Що го іде у мене, директно у мене. Чекай, віка. Так викам це кефарне не біло. Враг дам потеки мушу. Держи. Неужели сме да певам, а? Майстор, ти видели смаш? Само где тако го изпад направо. Загаров, заваявай право где тако изпадна и бега, викам, все престрана. Тука надолу, що да го правам, нема. Чекам го да изпадне, која ја го изпадна горе и загледа го од 5-6 метра по камо и купа право. Направо, право. Направо? Ама втория още таквата си така у мене да му издиде право, еба. Игнасно. Игнасно. Айде бе! Ще вика, а слушайте, готово вика караче и само казва, оп, и да може да хвана. Да може да сино. Само що се подаде от таквата на тая влако и... Бахам те! Бахам те, вика. А бичките да избега? Що сакат нека трябват бичките сега? Абе, ние уше денки отепаме сега. Нямаме време, нямаме време. Нямаме време. Абе, какво няма време, ако не темно така отепаме? Така ли? Абе, не оставаме ние тук, да изпотепваме. Айде да видим всеки бич. Айде бе!